поглед от Брюксел към София. Петър Витанов, евродепутат от групата на ПЕС и БСП, е гост в нашото студио. Добро утро! Здравейте! Как БСП надделя, господин Витанов, над Продължаваме промяната, желанието си за смяна на премиерския пост? Имате ли отговор на този въпрос? Не, защото не считам, че е толкова важен. Тъй като дали ще бъде Кирил Петков или Асен Василев, за мен, най-смятам за голяма част от социалистите в България, няма никакво значение. А защо според вас беше поставен този оптиматум от Корнелия Нинова, ако казвате вие, че по-скоро е много важен? По-скоро допускам, че още тогава си е давал сметка, че Кирил Петков ще бъде сменен като министър-председател. Считам, че това е причината, но пак ви казвам. Като променим единия председател на партията с другия председател, ще променим ли политиката на партията? Ще върнем ли изгонените депутати? Или каква е гаранцията, че няма да получим още от същото? Няма така. Десислава Атанасова от ГЕРБ казва, в момента виждаме смяна на играчите. Вие не очаквате очевидно с смяната на играчите да се смени линията на правителството и посоката, но въпреки всичко виждаме пък заявка за една програма в рамките на 6 месеца с конкретни цели. Това не е ли за добрия ориентир на всички партии в момента участващи във властта? Когато сменим един играч с друг ли? Ми не, защото не променяме играта. Тъй като партиите остават същите, тези партии през последните месеци имаха серия и каскада от определени действия, които бих казал, че специално ако ме питате за БСП, носят негатив на партията и щета, включително и електорална щета, бъдеще ще донесат. Така че аз не считам, че това за мен беше пък някакво условие. Както и не считах, че нещо друго ще се вземе като решение. По-скоро, със съжаление, установявам и може би това го виждат и голяма част от нашите симпатизанти, че ние сякаш се държим така, че сме готови на всяка цена да участваме в едно управление. Кое от събитията през последните седмици, тъй като те бяха много, нанесе най-сериозна щета на БСП? Може би не само на БСП. Имаше няколко идеологически решения, които са въобще в разрез с вижданията на БСП. Като вземете, например, идеологическото решение по преустановяване на газовите доставки от Газпром, сякаш и разбира се, последните дни пък изгонването на 70 депутати. Ви знаете, дипломати, прощавайте, от Руската федерация. Знаете ли, понякога си мисля, че България се е превърнала в сапьора на Европейския съюз. Тоест, вие говорите за действия, свързани с Русия, пък казвате сапьор на Европейския съюз. Не, не. Европейския съюз налага санкции на Русия. Да, разбира се, че налага санкции, само че България действа като флагман, като ястреб в определени ситуации, включително и с Газпром. Това е беше идеологическо решение. Аз нямам нищо против идеологическите решения сами по себе си, но ако те следват някаква икономическа логика. Когато нямаш икономическа логика и когато цената на газа се увеличава и когато това носи щети на българската икономика, на българските потребители, това е проблем. Ако, например, Полша взе такова идеологическо решение, само че продължи да купува газ по германо-руския договор и цената му е по-ниска. Вижте правителството какво казва. Русия едностранно прекратява или Газпром едностранно прекратява договор с България, а не България. Да, защото, Русия. Да, защото България отказа да следва правилата, които Газпром, както, например, го направиха Германия, както го прави Италия, както го прави Испания, както го прави Гърция, както го направиха 20 и няколко държави членки на Европейския съюз. Защо казвам сапьор? Защото сякаш ние, бидейки и държейки се като ястреб, чака другите европейски държави да видят каква ще е реакцията на Русия, за да преосмислят или да преценят своите действия след това. Когато си почти съсед с една световна сила, би следвало да имаш доста по-балансиран подход. Въпросът е дали действията на тази сила или в случая на нейните дипломати и служители не са били в ущърб на България. Ако е било така, вие не подкрепяте ли тогава? Разбира се, че подкрепям, само че... Мисия с много по-голяма численост от нашата. Да, по реципрочността също може да поговорим. Разбира се, че подкрепям, но тогава, когато няма доказателства, защото аз видях политическите коментари след закритото заседание с председателя на Държавната агенция по национална сигурност, доколкото ми е известно, не са предоставени доказателства за шпионската дейност на тези 70 души. Ай, дайте да си дадем сметка. Това размива половина България. Ясно е, че не това е причината да бъдат гонени дипломати. Каква? Ами, пак ви казвам, според мен е идеологическа и по отношение на реципрочността. С почти всички страни, членки на Съвета за сигурност на ООН, нямаме реципрочност в броя на дипломатите. И ако трябва да го търсим, това би означавало да гоним дипломати на Китай и на Съединените американски щати, което според мен
Не би имате следвало... ли информация за това, че те вършат нещо? Не, не би следвало да, да е такава политиката. Не, но нямам информация, че 70 руски дипломати вършат също. Защото ако върнем назад лентата, през последните няколко години има вече и сигнали в прокуратурата, по които се работи. От 2019 година България отзовава периодично руски дипломати. Разбира се. Аз не искам да се превръщам в адвокат на руските дипломати, само че не мога да приема, че България е страната най-разузнавана от Русия и да изгониш една пета от всички дипломати, които биват изгонени от страните членки. Според мен е доста, бих казал, необмислено, доста ненавременно, с тежки, бих казал, политически, но не само политически, чисто икономически последици. Да поговорим малко точно за ефекта вътрешно-политически от цялото това действие. Още през април Кирил Петков призоваваше партиите в коалицията и конкретно БСП да спрат да поставят червени линии ултиматуми. Смятате ли, че това беше грешка, че БСП на няколко пъти поставяше ултиматум на правителството? Как се управлява по този начин? Е, какво значи поставихме? Ние имахме някакви еластични червени линии, да ви кажа, такива гъвкави. Които много... За военната подкрепа така ли беше? Ами, така беше. Вие... Не знаете ли какво ме боли? Че БСП сякаш се превърна в Републиканската партия на Съединените щати да... или Националната оръжейна асоциация. Да лобираме и да се говори за БСП като за партията, която лобира за износ на оръжие. И за БСП да се говори не за социалната и политика, а за това какви шефове на какви военни заводи е назначила, уволнила или предстои да назначи Погледа по конкурс. Погледа на хората обаче остана господин Витанов така мнението, че БСП наделя и тогава с военната подкрепа, защото България в крайна сметка избра да не изпраща оръжие, а да ремонтира украинска техника. И това беше прието като знак за победа на БСП. Не изпращаме оръжие. Добре, попитайте хората. А, кажете ни. Хайде, хайде да отворим и тази тема, защото сега и тук като двойната политика към Северна Македония, за която само се говори, а никой не доказва. Кажете ни сега, има ли България изнасяли оръжие през други държави? Ами, мисля, че отговорът е ясен на този въпрос. Не съм аз човека, който трябва да го каже, обаче, когато последно гледах австрийската армия, показваше приноса на всяка една държава, имаше и така и за българската военна индустрия. Да, не изнасяме директно оръжие, това е ясно с двустранни договори, но разбира се, че знаем, че изнасяме за трети държави оръжие, което отива там. Но вижте, не искам да... Не може БСП да бъде запомнена с това. Не бива, не може. И знаете ли, той отлив на доверие точно заради това. БСП трябва да изглежда по друг начин. Има ли лидерски проблем в БСП? Наскоро казахте, че Корнелия Нинова, цитирам, временно явление. Като всеки председател е временно явление. Да, има и лидерски проблем. Ние в момента изпитваме на гърба си срив, огромен срив на доверие. Точно заради тази лицемерна политика по тези, бих казал, ластични червени линии. Да, единственият шанс, според мен, БСП да изглежда по друг начин, да възстанови доверие, минава и през промяна на лидера. Но не само. Но не само. А вие кой виждате като следващ лидер? Крум Зарков ли, който така проявява вече сериозна амбиция да... Не става дума за амбиция. Да. Крум Зарков е човек, който е доказал, че може да мисли самостоятелно. А мисля, че това нещо се цени. Този вие бихте подкрепили, разбира се. Разбира, ма ние, аз, Крум Зарков и Станислав Владимиров, обикаляме от няколко месеца. Ние виждаме какви са реакциите на социалисти. Какво обикаляте? Обикаляме в страната, обикаляме по... Провеждаме срещи с българските социалисти. Виждам притеснението, виждам огорчението. В голяма част хората са несъгласни с провежданата политика до момента. Аз нямам нищо против да бъде намерено някаква формула за съставяне на правителство и би трябвало да се направи опит. Само, че не знам каква би била щетата за БСП, ако продължаваме по същия начин. Смисъл, аз знам. Не. А знаете ли откъде евентуално би могла да дойде подкрепа? Защото гласовете не достигат и парламентарната математика показва, че трябват поне 6 гласа. Проблема е, че се осланяме на парламентарна математика. Знаете ли, аз съм бил в международния отдел на Народното събрание, когато работеше кабинета Орешарски и знам какво означава 121 души да крепят мнозинство. Това означава, че е една истинска агония от гледна точка на приемане на законодателство. Да не говорим, че всяка международна дейност на Народното събрание приключва. Въпросът е, че с 121 или 122 души не си решаваш проблема. Напротив, задълбочаваш го, защото агонизираш, което води до допълнителен отлив и допълнително торпилиране на целия политически процес, което пък води до отвращение на хората. Темата Северна Македония и френското предложение, успя ли то по някакъв начин да промени отношенията на двете държави, господин Витанов? Добро ли беше решението България и Народното събрание да го одобри? Проблемът не е Брюксел-София или Брюксел-Скопие. Проблемът се корени в отношенията между Скопие и София. Така че заключението на съвета е само една част от решението на проблема.
Основната част обаче се крие в двустранния протокол. Да, бих казал, че заключението на съвета от тая гледна точка е добро за България, защото поставя солидна основа и дава възможност на България да и да налага включително вето, ако не е съгласна с процеса. Но ключа е в двустранните отношения. И ключа се намира в двустранния протокол, който би трябвало да бъде подписан. И там, с пътна карта, трябва да стане ясно какви са ангажиментите на Македония спрямо България и това вече залегнало в преговорната рамка, би могло да даде в някаква степен решение. Като евродепутат, Европа ще предостави ли действителни гаранции на България, че интересите ни ще бъдат зачетени и това, което България иска, няма да бъде пристъпено? Според мен, в известна степен, особено след минските споразумения, когато и Франция, и Германия бяха гарант по тях, аз съм скептичен. Но че може да има такъв тип гаранция. Но ако в преговорната рамка попадне, а то попада, двустранния, всички протоколи подписани и тяхното, необходимостта от тяхното изпълнение, това в известна степен е своего рода гаранция. Благодаря ви, Петър Витанов, гост на тази сутрин. Ние продължаваме